Преди около 2 месеца преведохме сумата от 1409 лева и 46 стотинки, което представлява 85% от крайната цена за услуга по монтаж и инсталация на видеонаблюдение на обект в град София. След като... На кого ги преведохте тези? На лицето Стефан Иванов Иванов, управител на фирма Gibson IT EOD. Господин Иванов потвърди банковия превод, за което имаме всички необходими документи, след което започна ходенето по мъките. Господин Иванов започна да не си вдига телефона, да не спазва нашите уговорки. Изпращаме подставено лице да си поръча видеонаблюдение от фирма Gibson и нейният управител Стефан Иванов веднага се отзовава на срещата. А не бе! Да, да. Стефан Иванов, Gibson. Здравейте, да. IT EOD. Да. Как е бизнеса с видеонаблюдение? Добре. Верно е, че толкова сте напред вашата фирма, че чак лично Обама от Белия дом се е обадил да окабелите там да направите видеонаблюдението. Чак оттам не, ама... Промоцийка таблет ще има ли? Нали давате таблети? Да, даваме, разбира. Сега, сериозно. Ама всички ли така, повечето ви клиенти доволни ли са? Доволни са общо, да. Любчо, ела! Ето аз ви представям Любо на сцената, Любо, който вие излагахте грубо и да му върнете парите, да. Ще е цяло чудо! Песен ще напише. Стефчо, защо така? От един месец ти си се покрил, взел си 1400 лева и те няма. И тук идваш да ми взимаш нови поръчки. Що така? Що мамиш? Къде са парите? Какво ги направи? Поръчки. В лявото или в дясното джебче или задното? Също искаш да ти направи видеонаблюдението или си искаш пари? Искам си парите. Кога ще му дадеш парите? До една седмица. Обещаваш? Обещавам, ето. Защо не си направил поръчката? Значи изрично си пише, може да проверите в интернет, до 55 работни дни е монтаж. Така ли? А друго обещава на бъдещите си клиенти. Нека си припомним. Договориме за 4-5 камери. За колко горе-долу мога да стане време? Зависи, вече до 7 дни от плащането. Да. Кажи сега, като излъчи материал, Стефчо ще ни се обадят ли още много хора, потърпевши от твоята дейност? Да видим, че няма да се обадят. Няма да се обадят. Обещаваш? Обещавам. Gibson IT. EOD. Да. Гибсън да не е от Мел Гибсън да не е. Не от Мел Гибсън. Не от Мел Гибсън. Това между другото съм чул много такива извинения всеки път него, като не си свърши работата и казва здравословни проблеми, изкълчих се крака, бях там. Какъв беше? Куцаше с крака ли? Куцаш ли такива работи след толкова? Значи ти не знам дали куцаш. Я повърви малко да видя дали куцаш. Това беше преди 2 седмици. Я повърви малко да куцаш. Не ти куца крака, куца ти работа. Куца работа. Куца. Ако върнеш парите, може, нали? За сега съм резервиран, не знам. Стефчо, беше ми приятно. За напред да няма подобни изпълнения, понеже пак ще те хванем, да знаеш. Няма проблем. За господаря на ефира, това съм аз, Бой Ваклинов. Уникална държава! Да живее България! Скъпи приятели, въпреки даденото обещание, Стефан Иванов не е върнал парите на потърпевшия в обещание срока. Ама не е. Така че продължаваме да го гоним. Зуек, явно някои хора имат голямо желание да се покажат по телевизията, бе, братче, да попадат господари на ефира най-вече. Защо бе така? Ако искат, защото така искат да заповядат, ако има и други клиенти, оживени от въпросното лице, ние ще ги призовем да ни сигнализират. Ето телефончето.